Маришкият басейн е наистина изключително важен за електроенергийната система на страната. България, българското правителство, работим изключително целенасочено и сме дали своята заявка пред Европейската комисия чрез интегрирания план климат-енергетика и сега с разработването на енергийната стратегия на България до 2030 с хоризонт до 2050, за това, че тези централи са изключително важни за нас и ние ще се борим за това те да работят максимално дълго, тъй като без тях ние на практика не бихме могли да осигурим нормалното функциониране на електроенергийната система на страната. Обсъдихме и какви са така последните данни, свързани с кандидатстването на България пред Европейската комисия за механизъм за капацитет. Знаете, че това е една мярка, която е възприета в Европейската комисия и към настоящият момент голяма част от държавите членки на Европейския съюз са се възползвали от нея. Така че ние подготвяме, в момента се извършва анализ на адекватността на системата от нашия така икономически консултант и този анализ на адекватността ще послужи като основа за разработването на механизма за капацитет. Към август 2018 ТЕЦ Марица Изток 2 е генерирал загуба, 2018, е генерирал загуба в размер на 235 милиона лева. Към настоящият момент, към август, края на август 2019, тази загуба вече е редуцирана и се забелязва една трайна тенденция на подобряване на неговите финансови параметри. Тази загуба сега е приблизително около 180 милиона лева. Т.е. с около 50-52 милиона лева се подобрява финансовото състояние на ТЕЦ Марица Изток 2. Това се дължи основно на работата на ТЕЦ Марица Изток 2 на регулирания пазар. Така че аз смятам, че показателите, които към този момент показва ТЕЦ 2, са наистина оптимистични и те ще дадат възможност холдинга като собственик на капитала на ТЕЦ 2 да получи тази възвръщаемост, която очакваме.